Ето така започва. Ето така започва риболовния ни ден. Аз да слеза ли? Не мога да го движа! Не мога да мръдна вулана, бе! Ей така започва работния ни... Не, глупости, работния ни, риболовния ни ден. Тръгнахме уж рано и колата е на път на помощ. За съжаление, ролката според нас на... Това е точно някакъв проблем. Ролката на хидравличната помпа се щупи и колата трябваше да я... Да слеза ли аз, бе? И сега в момента сме на Наркабиле и отиваме... И отиваме в момента в Ямбол да видим майстора, някакъв майстор, ще видим... Ще може ли да... да отремонтира. Малко... Ей, това! Още да давам ли десен? Ето че риболовният ден продължава, както ни е тръгнал от сутринта. С Теодоси ловим риба на... Бюро. На бюро, да. Сега майтапа извън всичко, обаче си чакаме в момента автомобила да излезе от сервиза. Между другото попаднахме на много читав сервиз в Ямбол. Абсолютно не знам, малко на късмет работата, обаче се оказа, че от първия път сме оцелили сервиза в Ямбол, който е, който се води най-добрия. И до сега сме много доволни с Теодоси от обслужването. Чакаме се частта, хидравлична помпа, сменят я, колата е готова само да бъде сложна и продължаваме към студен кладенец. Та така, риболовния ден, го писахме малко на 19-ти пост на пяска в Бургас. За тия, които не знаят, няма 19 поста в Бургас. И така, там където се разбият вълните. Това е, приятели, колата е готова напълно. Ето го Митко пристига. Много добър майстор, между другото. Носи ми нещата, дай благодаря ти, Митко. И това е в Ямбол. Как да я кажа? Абсолютно случайно, обаче уникален сервиз. Свършиха ми работа, всичко зависи от частта. Ако частта беше пристигнала по-рано, ремонта ще стане изключително бързо. Това е самата истина. Много качествени и баща му, и Митко са хора, които препоръчвам. Ако ви трябва сервиз Ямбол, това е мястото. Ето че най-накрая пристигнахме. Правихме палатката. Ново място на бивак. Ново място за бивак, да. И... Оправихме и лодката. Всичко е готово. И влизаме да пробваме все пак. Днес ще успеем ли да направим някакъв риболов. Айде! Ето! Дръжи така към мен. Ето! Първи удар. Добре. Първи удар. Ей! 5 минути не ми даде. На рапава джендър цвят. Рапава джендър играе. Много част трябва да изкарам малко. Дай. Не. Дай. На рапава джендърчета. И сега те изважда пръчката и продължава да снима. Идва като сомче 4 кила. Да. Еди извадя. Тук е вече до борда. Взимай камерката. Вадим го.
Ето, сомче. Охо-хо-хо-хо-хо. Добре. Ай, добре, тройчета, нали? Тройка. А? Тройка. Горе-долу, ето го. Ето го, още на 5-та минута. Тролене на цвят рапала джендър. Не. Да. Така. Взимай кип. Момент. Този път съм подготвен. Ай, не дигаш задръжката. Така. Изварихме го сомчето. На кокана е трапезно сомче. Някъде около 3 кг. Но ето го. Воблера. Рапала Магнум. Цвят джендър. Аз си му викам така, понеже главата му е розова. Това е. Воблера го има, както знаете, на нашия уебсайт vfishing.com. Продължаваме риболова. Еми, така завършва първия ден. Какъв ден? Цял ден. Прави в сервиз. Еуфория. Не съм спал, може би той ще удоси. Може би 38 часа вече не сте спали. Така, се прибираме се към привака, капнем и утре с нови сили. Айде. Кафенци ли ми правиш? Ще да правя на обранец. Айде, добро утро. Доси я направя кафенци, благодаря за което. Ето ги. Лодките вървят, вървят. Не знам дали се чува на камерата, обаче са тръгнали. Значи тоя бивак щеше да е супер, ако не беше усилен с лайна от овци. Но за съжаление, така, нямаше други места. И така, пим по едно кафе и влизаме вътре. Доската се разписа. Два на вариците. Е, малко е, бе. Коги събираме? Карай. Живее, да. На какво го хвана? На салмо? Покажи го като го хвърля. Най такива бибенца са. Малките си зъбки. Ай, браво. С малките си зъбки. Салмочкото. Само хорнет девятка. Само за плаш. Да. Да.
може би е хванато кофти отзад за гръбчето. Въпреки че... Защото ти скоро скараш в момента, то може би заради това. За главата, нали? Заради това. Айде, пак на джендърския свят. Аз ти казах, че е малко, що ми идва така. Айде, ще помогнеш се. А? Ай. Да растеш. Да растеш. Нали? Е, бобърчето. Втора риба ми дава. Това воблерче. Магнум с розова глава. Не е стандартния редхед, а е розов. Кеф. Айде, продължаваме. Много е топло, много е горещо. Продължаваме тролинга. На клюнк нямаме успех. Няколко риби се качиха днес, а няколко, но е такива бебенца малки, тя ги е страх от клюнка, страх ги е от черва. И така, продължаваме да настояваме. И да знаете... А, Георги, е тук ще сваля се. Ти го разопалиш, а си. Да знаете всички на студения рибари, че има параклис. Ей, тук е параклиса. За такива кат нас дет не хващат. Качват се горе, ако стират, палят две свещи. И остават по 1000 евро за джоб параса да има. Да, и да. Отчето да има. За зарибяване на язовира много е важно. Та така. Продължаваме. Обаче излезе вятър. Правим бърз и кратък разбор на трети ден. На трети ден от изпитанието риболов на сом на язовир студен кладенец. И краткият разбор е, няма риба. Тук риба няма. Не е само при нас. Разминаваме се цял ден с колеги. Нищо, никой. Може би и рибата отишла на плаж. Нали? Прекалено топло е, на море отишла някъде рибата, да. Да си почува. И така, крием се тук в момента под чадъра, под сянка, опитваме се. Обаче, това е. Няма никакъв смисъл. Прибираме въриците след малко, багажа и ни отиваме към морето. Малко на хладно, много е топло. 38 градуса е температурата на въздуха на сянка. И така, следващия път повече. И на изпроводяк ли бе? Ей, сяй, сяй. Да, да. Той то се хванал яко треби. Не, той трудно се навива, но ти взима ако аванс. Малко е. А? Малко е, 3 кила. Да, над 3 кила е, да. А? За главата ли? Thank you.
Ето. Не, не е проводяч. Не е лошо, не е лошо. Нали? Само му хорен е 9 см. Нали? И Теодоси, старият капитан. Чичове, Теодоси, баткове. Както казах, само да не е дядове. Опровергаме. Значи бяхме се запътили, си ходим и старото куче ударя едно сомче. Да, не е мега голямо, ама си е трапезен хубав сом. Идеален е. Така, и там нещо се показа. Може би някакъв мурморан. О, плуващо прасе. И така, вече действително пак сме отново към колата, към бивака пътуваме. Сега, ако ударим още нещо, няма да го откажем, нали? Но това е, в крайна сметка, във всеки един от трите дни имаме успех, нали така? Скромен. Скромен, но успех. За каквото сме дошли, в крайна сметка сме успяли да реализираме нещо. Да, не са митичните сомове от Студен кладенец, за които вече години ходим, нали така, колко време? Една година, от година и нещо идваме тук, а? 2-3 години някъде, 2-3 години. Идваме, не сме хванали тук така митичните сомове, има колеги, хванали са, но ние не сме. Продължаваме да упорстваме. Здравейте, фишинг маняци! Ето че вече се прибрахме от язовира и сме в магазина, както ви казах на няколко пъти в клипа. Ще има giveaway. То се превръща в традиция вече за нашите клипове. Ловистите ни примамки смятаме да ги даваме на giveaway за вас. Във въпросния клип имаме две ловисти примамки и двете примамки се разписаха с подвериве. Едната е само Hornet 9 см, цвят Fire Tiger. А другата примамка, която ще ви дадем, е Rapala Magnum, обаче UV цвят, оранжева глава. За съжаление, се оказа, че воблера, на който ловях, е уникален дефицит. Дори за нас вече не мога да го намерим, който е Pink Head цвят Gender, както ви казах. Но както и да е, този също много ги лови. И съм убеден, че ще му се радвате подобаващо. Така че, това са наградите. Какво е условието за тях? Условието е много лесно. А какво точно? Да напишете един коментар под видеото. Това е. Какъвто ще да е коментар, няма никакво значение. Ако искате, може да ме напсувате, въпреки че YouTube мога да го примахнем, в принцип да ви кажа. Но каквото ще ти пишете. Програмата за теглене на печеливче е направена така, че е на база коментари под видеото. И така, между другото, тъй като сме в магазина, само да ви покажа някои стока, която разполагаме. Тя е, какво означава някои, тя е изключително много стоката. Нямаме я в уебсайта, тъй като нямаме време да го качваме физическо време. Лятото ни е много натоварено и нямаме физическото време да го качваме. Но имаме изключително много стока. Всичко, аваруни, ларви, всякакви джигове на Shimano, на просто уникално много марки, които може да ви се предложат. Има също шаранджийски принадлежности. Ето ги тук са чипаретата. Много ме питате вие за чипарета. Ето ги чипаретата. Много ме питате за чипарета. Някои от вас ми се обаждат дори по телефона. Ето ги. Това са чипарета. Само наши Via Fishing за сафрит, за чернокоп, за лефер, за циганки, за влачене, за всичко. Просто, какво да ви кажа, имаме толкова много работа да качваме стока в сайта, че, както се казва, ще наболи главата. Може да видите и блесни, мепс, моресилди,
Тук имаме сибъс, дълбогазище, ламета за чипарета, майсторите, които искат, дето може да си вземат да си поръчат всякакви ламета на най-добрите фирми Венярд. Тук имаме пак сибъс, дълбокогазище воблери, само от най-малки до най-големи. Вълице, макари, в момента между другото макарите пристигат всяка седмица, имайте предвид. Всяка седмица пристигат макари. И така, просто това е положението. Съжалявам, че не може толкова бързо да качим стоката в сайта, но както ви казах, изключително натоварено ни ежедневието. Това е, приятели, не забравяйте да коментирате под видеото и да си вземете някоя от наградите.